Здравейте отново в студиото на Събота сутрин. Днес сме настроени много духовно, така в една поредица ще се опитаме да надградим чувства, които да ни не карат да се чувстваме по-свободни, по-извисени към Коледа. Макар че и това сега, осъзнавайки и казвайки го, че е много дори смешно, само веднъж в годината или по някакви големи християнски празници, утвърдени, не толкова и християнски, дори в някои случаи, се опитваме да намерим и да събудим доброто в себе си. Но сега разликата в първия и втория гост тази сутрин е, че от изтока рязко преминаваме на запад и се потапяме в настроението за Коледа с нашия втори гост Борис Костов. Здравей, Борисе! Здравей! Как си? Добре. Ти си ни донесъл една елха. Имаме една цяла елхичка. Ако си спомните, Борис Костов беше наш гост преди няколко месеца. Той е дизайнер, прави едни изключително оригинални интериорни акценти. Сега тази хубава зелена елхичка ще бъде украсена с играчки, лично изработени от него. Искам отново да спомена, че този интериорен акцент нов, той ни го предостави, за което много ти благодаря. Кажи сега, с какви чувства по принцип посрещаш Коледа? Ами, както предполагам за всеки един от нас, Коледа е един празник, който е свързан с семейството. В този смисъл се предполага, че така всички се събират около масата, нали, с това витае духа на доброто, да, на радостта. Весело е, разбира се, когато има деца е още повече. И това е, както всеки един предполагам. Да. Семейен празник. С годините позатъпява ли се усещането за празника, това нетърпеливо очакване? Защото лично за мен си има някакъв такъв дух на Коледа, около Коледа така има си някакво настроение или малко закърнява това? Как е? Ами, аз мисля, че все повече и повече се очаква така, като очакване, тъй като още по-отрано започва украсата така с последните години. Да, все по-рано и по-рано, да. И което, разбира се, ни води към тази мисъл постоянно, духа на Коледа. Комерциализира ли се празника според тебе? Не мога да кажа, че се комерциализира, просто не знам, не бих казал, че се комерциализира. По-скоро си останал този така чист детски, купнеш към доброто и към децата са най-щастливи, разбира се. Да, спомняш ли си, да, те сигурно и сега децата очакват с нетърпение дядо Коледа, с играчките, с подаръците и че в нощта на бъдни вечер срещу Коледа небето се отваря, сбъдват се желания. Така е нещо, което всеки съкровено си мечтае за някакво нещичко да се случи. Ти изработваш красиви интериорни акценти и в случая коледни играчки от различни най-интересни материали. Кажи какво си ни донесъл и давай да украсяваме. Ами, това, което съм донесъл е в духа, разбира се, на коледната елха, като играчки, не е някакъв друг вид декорация. Да. От различни материали е направено. Повечето от тях са така, ако мога да се изразя, непотребни. Все едно рециклирани материали, нещо такова ли? Кажи, до голяма степен са използвани кружки. Кружки. Да. Ето, казвай ни с какво е облепена тази кружка да изглежда като красива коледна играчка. Ами, освен на боите, които са използвани, има и пясък по нея. Да, това е общо взето. Така повечето от тях са с пясък. Как ти хрумва идеята за някоя играчка? Не е нещо определено, което е така заложено предварително. Да, две кружки ли имаме тук? Не, този връх е с освен кружка и топка и още едно пластмасово такова. Човек може ли да си изработи сам такава играчка вкъщи? Ами защо да не? Не само кружките могат да се използват, могат да се използват много неща. Картон, хартия, разбира се, в комбинация с бои, за да се получи добра окраска. От типа на гирлянди може така, това, което ми идва на ум е
да речем, подобен вид. Какво е това, канап? Аз не мога Това е да канап, да, който може да бъде на вид, нали, така, за да как изглежда става като пружинка. навиването, че да остане така като пружинка? С малко лепилци, така навито в такъв вид, се държи известно време и след това си остава така. Другото, което може да се направи, евентуално така малко по-голяма дължина, разбира се, да се потопи в различни цветове бои, след което да се остави да изсъхне и да се оплетат, да речем, с тези, които са в различен цвят, да се използва като дай ми една играчка от тази разбира страна, да може и аз, че ми стана така интересно и самотно от тази страна. Ето, това е една коледна звезда, страхотна. Какво има на нея? Това е кружка от фар. Фар на какво? На автомобил. На автомобил. Вътре си сложил нещо като брошка, примерно някакви счупени такива украшения могат да послужат в случая и за направа на играчки. Ето, например, това е едно колие, което се предполага, че вече не се използва. Да. Може да се осучи, просто е така да се постави като някакъв акцент. Примерно я да си го поставя аз ето тук. А това, което държа тук, ти си го изрисувал? Да. Това е шишенце или какво е? Това е... продават се като декорации към някои букети. Тези неща. Не знам сега дали успявам така по подходящ начин да... Няма значение. Мен е интересно, сега като ги накачиш, аз ще... просто искам да даваме идея на зрителите какво могат да направят като... тук, например, е използвано, освен кружката, използване... Може към камерата се обърни, да не даваш използвана е част от ресни, които се продават във всеки един магазин шивашки. И просто си ги оформяш около тялото на кружката. Да. После с пясък си облепеш. Какво лепило? Трябва да е някакво здраво лепило, за да остане пясъка по... Това вече е по... Да не звучи като реклама, това трябва да се прецени вече. Според зависи. Всеки сам да използва. Да. А това, ето виж, това ще го сваля, за да го покажа. Може ли? Ето гледай. Какво хубаво, като клонче, като дръвче. Това е моята камбанка. Ето, и камбанка. Покажи отново. Не издава звук като камбанка, разбира се. От какво е направена? От плат. Това е от плат с... зебло направо ми. Зебло, да. Зебло, да. С такъв накрайник, пак от бижу, което е излишно. Дълго ли, то сигурно зависи от самата играчка, но дълго ли отнема изработването на една зависи, такава всичко е относително по отношение на най-вече на изсъхването на материала и лепилата. Ето така, ние направихме, украсихме една малка коледна елхичка. Трябва да я завъртим. Дай да я завъртим. Ето аз ще поставя тази, за да си видя. Това корал ли какво е върху камък? Това е трън. Ако мога да се изразя така директно. Направо директно си се изразява. Това е трън, който е орязан, за да не буде. И чучнат, да кажем тази звучна дума, чучнат на камък. Обаче, гледай, кой би си помислил, че от някакъв си трън и камък би могло да излезе нещо толкова оригинално и красиво, което да освежи дома ни. Невероятно. Какво друго си ни донесъл? Какво е това? Просто се сетих, че тук има този тип декорация се продават за букети. Да. И могат да се използват като мята и ги направо. Вид гирлянди, така на... Да. Това си става първо като една еко-елха, една различна това е една от общо взето идеите. Изкуствено дърво, играчки изработени ръчно, от непотребни или отпадни материали. Да. Не ощетяваме природата с... разбира се, това е... не говорим за големи мащаби, това е съвсем дребно, но
ако всеки Дребно, но ето тези има дръвчета възможност са... да помисли в тази посока, може би нещата може да стане голяма промяна. Да. И всяка година се изсича толкова дръвчета, които за 20 дни или дори по-малко 2 седмици украсяват дома ни, след което отиват буквално на боклука. Аз също от много години използвам изкуствена елхичка, просто решила съм, че не искам Разбира се, за изкуствената елха пък има друго нещо, че има ресурс за производството на тази елха, но в сравнение с това да се отсече дърво, е по-добрия вариант. Няма как да мине метър без абсолютно нищо. И още нещо виждам, че има тук паднало. Да, това са отново такива подобни, които ги използват Ти за букети. Ти си защитник на природата и изключително, просто могат да се поставят и така, и евентуално като едни големи парцали, така снежни. Да. Могат да се усуче памук, да речем, и така да се опитат да ги промушат през тези мрежести отвори. Би се получило нещо, може би, интересно. Не знам. Това сам е ли си украсяваш, да. Сам ли си украсяваш елхата? Помага ли ти синети? Ами с него сме двамата. Да. Емоция вече втора година. Да. Тоест трета ще бъде сега. За него е много интересно, разбира се. Чака ли подаръци от дядо Коледа? Да. С какви чувства... Ще пишем писма. Ще пишем, да, всички ще пишем. Няма как. Всички родители също големи емоции около дядо Коледа. С какви чувства ти така очакваш новата година? Какво искаш да ти се случи? Като всеки един човек, най-вече здраве, разбира се. Не само на мен, и на близките ми, и на всички хора, които са около мен. Така, може би по-добра година за всички и в личен план, разбира се. И много усмивки и емоции, които могат да положителни емоции, които мога да го пожелая на всички. Това със сигурност се случва с тези изключително красиви играчки, които ни донесе. Надяваме се, че сме дали някаква идея на нашите зрители, как може човек сам да си направи или дори да може да си изработи такива неща, да ги вземе, да почерпи идея. Направо ще да открадне идея, ама хайде, не го казах. Ами, ето, това е върха на елхата, нека да я покажем цялата. Аз много ти благодаря, че ти отново дойде, пак ще каним по различни поводи. Кои, за финал на нашия разговор, кои примерно предмети в нашия дом така, изобщо не сме си предполагали, че могат да бъдат украсени, а те могат да станат много красиви. Примерно, може да си декорираме, да си облепим шкафове, всякакви такива неща. Но вратата може да стане някаква по-различна. Нещото, което изобщо не очакваме, може да стане изключително така оригинално. За да не бъда, така конкретен, бих могъл да кажа, че всичко около нас може да бъде декорирано, може да бъде използвано. Абсолютно всичко. Фантазията няма граници. Въпросът е какво въображение има човек и това е един вид новаторство, развива идеите, дизайна, не само по отношение на интериорния дизайн, въобще като дизайн. Тоест ти препоръчваш на всеки да се опита да направи нещо с дома си, с въображението си, да стане по-красиво. Ами ако не може сам, поне може да има някаква идея. Да. И да потърси, примерно, специалисти. Нещо, което би могло да му бъде интересно, да просто да го види, да се визуализира, както се казва в съзнанието му. И това е. Да. Или пък може да почерпите идеи от самия Борис. Още веднъж казвам, че на нашата фейсбук страница може да намерите линк и да видите какви красиви неща прави той. Ето така, с голямо въображение и мисъл към природата. Това е много важно да се каже. Благодаря ти много за това участие.